Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Ивелина и това е моята поредица Убийство в сряда. За тези, които не ме познавате, качвам криминални видеа от България и от света, като се старая да е един път в седмицата. Качих едно кратко видео в TikTok за певицата Румяна, една неизгасваща звезда, мога да кажа. Видеото събра над 60 000 гледания. Силно се надявам това видео да се хареса и тук. Самата история за Румяна бях си я обработила още май месец, но по стечение на обстоятелствата не я качих. Идеята беше да кача в края на юли, когато се навършат 25 години от нейната смърт, но не се случи нищо. Затова реших, че сега е подходящия момент. Днес ще ви припомня за една наистина много добра певица за времето си. Сигурна съм, че ако беше жива и до днес, тя щеше да е на върха като други нейни колеги от онова време. Сигурна съм също, че много от песните на Румяна се слушат и до ден днешен. Аз бях една много голяма фенка на Румяна, признавам си, моята стая беше облепена с нейни плакати, много я харесвах песните, харесвах стилът и харесвах всичко в нея. Затова такива хора не мисля, че трябва да се забравят и днес ще ви припомня нейната история. Останете до края, ако ви е интересно. Благодаря ви! Румяна Динева Найденова, по-позната само като Румяна, е родена на 12 декември 1965 година в градчето Камено, Бургаска област. Тя израства в нормално българско християнско семейство, заедно с двете й по-големи сестри. Още от дете Румяна обича музиката, обича да пее и родителите я подкрепят в това и начинание. Така тя завършва и музикалното училище в град Котел, като първата е специалност е кавал, а втората е пеене. Също така тя свири и на пиано. Музикалните си изяви започват още в училище. Тя е много добра певица. След завършване на гимназията тя работи за кратко и като музикална учителка в град Андоново. Но тази професия не продължава много дълго. Тя се концентрира към кариерата на певица. През 1985 година Румяна се жени за колегата й Руси Андроов. Той също е музикант. Те двамата се запознават в Котел. Румяна е само на 20 години, когато се жени за него. Известно време след сватбата им се раждат и две деца, момче на име Илиян и момиче на име Мариана. През 1991 година тя става солистка на оркестър Странджа, но това не продължава много дълго. Тя също работи в различни заведения, пее по сватби, различни празници, заедно с нейния съпруг. През 1994 всъщност и започва професионалната кариера на Румяна. Тогава тя записва 2 албума с сливенска компания, като първият й албум "Песни от Странджа" е изцяло с народна музика, а вторият й албум е с по-фолк хитове, като в този албум са включени и 2 от нейните песни, които се слушат и до днес, а именно "Камбаните звънят" и "Две очи разплакани". Самата тя признава, че текста на "Две очи разплакани" пише когато те със съпруга ти се разделят. Всъщност по това време техните отношения се развалят и през 1997 година те официално се развеждат. През 1996 година Румяна подписва с музикалната компания Милена Рекърдс, които издават всичките и следващи албуми. За кратката си кариера Румяна има издадени 7 албума, докато е все още жива, и 8, който се издава след нейната смърт.
Истината за Румяна е, че тя пише голяма част от текстовете си сама, също така и музиката към много от песните й. В албумът и Молитва за обич, който излиза през 1996 година, тя пише текстовете на всичките 10 песни в него. А след това самата тя казва, че всичките изпяти от нея балади, всичките написани текстове са от нейната душа и няма случайна дума в текстовете им. Пазена марка за Румяна са тежките балади, също така народните песни. Тя е наистина добра в това, но към репертуара си тя има и много забавни копунджийски песни, като Ау Ау Такси, Чук Чук, Нина Нина и така нататък. Ще ми бъде интересно да ми кажете дали вие харесвате песните на Румяна и дали ги слушате и до днес днешен. Според мен нейните песни не умират. Две очи разплакани е просто уникална песен. Кампаниите звънят. Песента и заедно с Любов без теб, мисля, че се казваше също. Има много хубави песни. Когато започва кариерата си, Румяна всъщност се отличава от колежките си с дългата червена, така червено-оранжева коса, която е дълга под кръста и нейният стил на обличане, нейната усмивка. Тя печели публиката просто с излъчването си на участия. Ако ви се рови, може да разровите стари нейни участия. Тя е изключително усмихната, личи си колко добър човек е и за това и всички я харесват. Също така тя е изключително вярващ човек, който е истински. Дори приятели и познати на Румяна споделят, че след като става известна, тя не се променя по никакъв начин. Тя е един обикновен човек, който просто е популярен по някакъв начин, но тя си живее един скромен живот заедно с двете й деца. От периода 1996 до 1999 година Румяна прави много хитове заедно с компания Милена Рекърд. Също така тя печели и награди. И така, наградата на зрителите, определена от всички зрители на канал 3, се печели от Румяна! Честито на Румяна! Аплодисменти за любимата ви Румяна! Дами и господа! Вашата скъпа избраница Румяна! Заповядай, Руми! Както винаги, Ботанев е много галантен и доведе тук певицата, която печели наградата на зрителите. Честито, Руми! Сега е моментът да поплачеш, да благодариш и да кажеш това, което ти е на сърцето. Аплодисменти за Румяна! Добре, ще си го държа. И така, съм много развълнувана. Просто не съм очаквала. Сигурно се личи по гласа ми, нали? Искам да кажа на всички, които са избрали точно мен, да им кажа, че много ги обичам и че винаги се надявам, че ще правя хубави песни за всички вас и пожелавам на всички мои колеги, разбира се, и много успехи. Много ви обичам. Румяна! Такива награди печели от списание No Folk, за тези, които са, може би, мой набор, знаете, това списание най-вероятно или малко по-възрастни. А тогава No Folk, мисля, че вече няма такива списания, но тогава No Folk беше списанието на поп-фолк звездите, всичко се пишеше там, всичко за всеки и беше изключително интересно. Аз знам, че с сестра ми имахме всеки един брой. През 1998 година тя започва връзка с нейния колега, певецът Любо, с който също така работят и заедно. Връзката им се описва като бурна, те бързо заживяват заедно, Румяна е много влюбена в него, той заживява заедно с нея и децата и в нейния дом. Той не е само нейн партньор, но също така е нейн шофьор, работят заедно постоянно на всяко едно участие, той е с нея. През юли месец 1999 година Румяна заедно с децата и Любо е на гости в Бургас при нейните сестри. На 29 юли е последното участие на певицата в град Китен. Тогава е направена и снимката с Любо. Това е последната снимка, на която се вижда Румяна жива.
На следващия ден, на 30 сутринта, времето е мрачно, но Румяна и Любо трябва да тръгват посока Враца, защото имат участие на голяма сватба. Качват в колата в един голф, който е известен от песента Ала от такси. Там участва голфа на Любо. Те се качват в него, като Румяна сяда на първата седалка, децата й сядат отзад, а Любо шофира. Както вече споменах, Румяна е била много вярваща и преди да тръгне на път, всъщност винаги си е казвала някаква молитва или е казвала Господ пред мен, ние след него. Това изречение го знам също от моя баща, той го използва много често, но също така се казва, че Румяна е държала и книга, която е била нещо като Библията, но не точно. Книга за Господ е държала в ръцете си на тръгване към Враца. Със съжаление, Любо кара с висока скорост и към 12:50 той прави погрешно изпреварване с висока скорост на хлъзгавия път и голфът му се удря челно в микробус. За съжаление, певицата Румяна умира на място, а и двете й деца са с опасност за живота, с много травми. Катастрофата се случва точно до Бяла чешма, до село Блатец. Любо управлява голфа с 150 км в час, което наистина е несъобразена скорост. Той вози деца в колата, а и настилката е била мокра. Певицата умира на място и остава завинаги на 33 години. Синът ѝ, който тогава е само на 12 години, е приета в сливенската болница с опасност за живота. Той има тежко черепно-мозъчна травма. Също така има горна и долна счупена челюст. Двата му крака са счупени. Разкъсвания на белите дробове. Той наистина оцелява по чудо. Момиченцето Мариана тогава е само на 10 години. Тя също получава тежко черепна мозъчна травма. Счупена е била долната й челюст и левия й крак. Любо се разминава с лека травма на крака. Новината за катастрофата се разпространява изключително бързо. Забързо започва да се върти по радио и телевизия. Феновете на Румяна не могат да повярват, че става въпрос за нея и че нея вече я няма. Също така колегите й го приемат много тежко. Просто никой не иска да повярва, че това е истина. Румяна е била толкова млада, имала е толкова много мечти, а и кариерата е била в разгара и тя е можела да даде още много музика и още много песни на публиката. Колеги на Румяна я изпращат като на общ концерт, са прегърнати и пеят Две очи разплакани. Наистина много силен и тъжен момент. На погребението на Румяна има повече от 1000 фенове и роднини, които изпращат певицата във вечния й път. Да сведат глава пред светлата памет на Румяна бяха дошли много нейни колеги, стотици почитатели и приятели. Скръпта трудно може да се опише. Нека просто замълчим и отново отдадем почит на една от най-големите български певици. След дълъг престой в болница, децата излизат. През цялото време никой не им казва, че майка им вече не е жива. Дори малката и дъщеря и пише писма през цялото време, като се надява тя да ги прочете. Всеки, който е познавал Румяна и Любо, всъщност обвинява Любо за постъпката, за това, че е карал с такава висока скорост. Те обвиняват него за катастрофата, но в крайна сметка това е било нещастен случай и Любо не е осъден за престъплението. След време той продължава и кариерата си. До днешно време той е женен и има 2 деца, доколкото намерих информация за него. Децата на Румяна също вече са възрастни и имат своите семейства. За съжаление, тя ги оставя много малки и не може да бъде част от живота й, което всъщност винаги е било нейно желание, защото тя е била добър родител. 40 дни след смъртта й, компания Милена Рекърдс издава и последният 8-ми албум на певицата, Ден след ден, по който тя работи преди смъртта си. Също така се отварят и много банкови сметки, които да са в помощ на децата й. Много колеги, дори и Любо, обещават на Румяна, на гроба на Румяна, че ще се грижат за децата и в последствие не се случва така. Единственият човек, който се грижи за тях и им помага, са нейните сестри.
баба им, дядо им, нали, докато са били живи, и добра приятелка и колежка на Румяна, певицата Диана, която в последствие заминава и за чужбина. Любо не се свързва с децата й, поне не намерих информация, в която се свързва. В много интервюта децата й споделят, че естествено, че им е мъчно за майка им и им е жал, че тя не е част от живота им. След смъртта на Румяна, известно време след това, децата й си спомнят случка, която се е случила през юни 1999 година, когато Румяна се е сънувала с побеляла бяла коса. Те проверяват какво е значението на съня в съновника и там пише, че всяко едно желание ще ти се сбъдне. Тогава Мариана пита майка и какво е нейното желание, а тя е казала: не искам да остарея. И така, тя не е остаряла, желанието й се е сбъднало, за съжаление. Също така в някои статии намерих, че всъщност катастрофата е причинена заради черна магия, която е направена на певицата, защото тя е била много популярна. И пише, че в същия ден преди да тръгне на път, тя е била приврачка, която е потвърдила, че певицата наистина е направена черна магия. Но дали това е вярно или не знам. Вие вярвате ли в такива неща? Ще ми бъде интересно да ми напишете долу в коментар. До днес днешен гробът на певицата се поддържа от сестрите и децата и нейни фенове. Тази година се навършиха 25 години от нейната смърт, като на гробът й беше поставен венец и снимки. Наистина има хора до ден днешен, които обичат Румяна и не я забравят. Песните на Румяна не угасват 25 години след нейната смърт. Може да ми напишете коя е вашата любима песен на Румяна, ако има такава. Честно казано, аз харесвам много нейните песни, но любимите са ми Без теб и Колко те обичам. Много хубави песни с много хубави текстове. Както в началото на клипа споменах, тя беше наистина моя любима певица. Много съжалявам, че така се случи, защото съм сигурна, че ако беше жива до ден днешен, тя щеше да е изключително популярна. Сигурна съм. Както сега са, примерно, София Маринова и други известни певци, но нейните балади те бяха запомнящи се. Това беше видеото за днес. Благодаря, че останахте до края. Ще ми бъде интересно да ми напишете в коментар какво мислите и може да ми предложите да ви разкажа някоя друга история за някоя българска певица или звезда. В TikTok споделих също историята на певицата Рейхан, но информацията за нея, която имам, е изключително малка, но тя също има толкова тъмна съдба. Тя умира само на 19 години, също в катастрофа. Тук мога да разкажа една набързана лична случка. Аз се срещнах с бащата на Рейхан съвсем случайно тук в Германия и той ми разказа за тъжната му съдба. Мога да кажа, че този човек ме накара да се замисля колко лесно може да загуби всичко, защото той е бил музикант, дъщерите са му били добри певици и изведнъж тя ги няма, него го прогонват и той просто остава на улицата. И това е една наистина много тъжна съдба на човека, както и на децата му, които умират изключително млади. Това беше от мен за днес. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е интересно какво се случва в личен план, може да се абонирате и за личния ми канал. В него качих скоро едно видео, в което ви разказваме какво всъщност се случи през май месец и защо спрях да качвам видеа. Ако ви е интересно, може да погледнете и там. Благодаря ви и до следващата седмица. Чао, чао!